Когато се връща, земята се разтваря, цветята се разгръщат, телата отново се намират. Това е той. Когато си тръгва, всичко умира бавно, студено, тихо. Това съм аз. Любовта ни не беше щастлива. Беше истина. Ако ме питаш дали съжалявам, не. Бих го избрала отново. Бих слязла отново. Бих го изгубила отново. Защото има нещо, което трябва да разбереш. Любовта не съществува, за да те запази. Съществува, за да те промени. И ако някога усетиш, че обичаш така, че те боли, значи си близо до истината. Аз съм Инана. И това е цената да бъдеш жива.